Втората дългосрочна мярка, която смятаме да предприемем, това е изработването и утвърждаването на национална позиция, която да служи в рамките на Европейския съюз за по-гъвкава общоевропейска политика по отношение на компенсаторните механизми за държавна помощ или за временно намаляване тежестта на цената на така наречените въглеродни емисии, които се калкулират в цената на електричеството. И на трето място, Министерството на финансите съвместно с Българската фондова борса и Министерство на икономиката да приеме и обнародва наредба за създаване на клирингова къща. Тоест, това е механизъм, който съвместно с Българската независима енергийна борса ще работи за балансиране интересите на производители, търговци и клиенти на електрическа енергия и по този начин ще създаде условия за гъвкав пазар и намаляване на финансовия риск на отделните участници.